Абсолютно не следяме за какво говорим. Вярно. Само знам, че така... Този твоя лаптоп тук на жицата и ще имаш каквото искаш. Вече казах, че нямам нищо в момента, само инсталирах Windows и нищо. Никакви програми. И двата, това е по-просто, що ми каза по-рано. Вече е късно, вече съм инсталирал всичко. Вече си инсталирал? Ми инсталирам. Добре. Ами, Тапанало, аз от детската градина работим с лаптоп. Много знам аз какво трябва да такова. Ма къде ти искаш да получиш клип, а не музика? За музика може през медиаплеера. Аз искам през e-box. Да си гледате. След тебе ще инсталирам 5-6 програми. Тези програми може да ги инсталираш утре. Бъде трябваше. Знаеш какво трябваше да направим? Трябваше не да гърмим във въздуха, трябваше да гърмим любчиката. Нали казват, че само интернет ти трябва, бе, смотан. Аз къде знам, че трябва флеш плеер, бе. Тапана. Тия как се ядат тази О, боже. Като на земята може и Виктор да ми викаш бъртле. Не, Боже. Не има. Сега докато конектим, докато го такова... Добре, дай да пуснем една. Няма как, защото от интернета го инсталирам в момента. Ей това. Тогава какво ми говориш да го пуснем и всичко съм ще убием? Капана. Това че фачил. Той ли е тъп или аз съм тъп? Кажи ми това. Окей, добре, кажи ми бъртле. Иван ще му казва. Що не ти изкара това и да тури жицата и ще има всичко. Само ми вика, трябва да го инсталирам. Как се инсталирам на стената? Мога да се приклада от тук. Може, то това остана. Трябва ще го гърмим на него, а не да гърмим го въздуха. А това с една по-силно качи.